Господин Миндев, Загорец започна подготовка. Какви са вашите очаквания и всъщност какви са плановете за летния подготвителен период? Ами, моите очаквания са тази година да имаме малко повече проблеми в представянето ни, понеже напуснаха доста основни хора и опитваме да ги заместим по някакъв начин с различни момчета, но малко трудно ми се получава. Въпреки всичко се надявам, нали, да имаме някаква роля в по-сериозна в първенството, но ще бъде смело, ако кажа, че имаме амбиции да сме втори. Кои основни единици напуснаха отбора? Ами, отбора ни напуснаха така, Иван Стоянов, Коста Янев, Хаири Мехмед и резервния вратар Иван Стоянов. Евгений Карманов е наказан, така или иначе, но той все още е в отбора. Но няма да може да играе, имам предвид. И това не са малко хора. Основни хора са всички. Като изключим Иван, който беше с малко по-епизодични проя в резервния вратар, но все пак е част от отбора. Бил е дълги години част от отбора. А кои са новите попълнения? Ами, имаме две момчета на проби, имаме двама нови вратаря, единия е местно момче, няма нужда да го споменавам, той е още малко, че не е много известен на широка публика, другия е бившия вратар на Димитровград, Мишо Михайлов. Имаме още две момчета, с които сме в преговори, но още нищо окончателно. Така че не мога да ги кажа за момента, защото те бързо се променят нещата и само ще говорим. Има ли вече фиксирани контроли, като дати и като съперници? Ами, с риск да объркам нещо, защото списъка не е пред мен, но така по памет ще опитам да ги кажа, дано да не разбъркам някъде. Значи сега в събота гостуваме в Казанов на Розова долина, после играем в Карнобат, само че не сме уточнили къде ще бъде матча, дали ще на гости, домакин или на неутрален. После имаме с Дарое 2. В сряда, следващата събота, мисля, играем с Несебър. Следващата сряда играем с Ямбол и последната събота с Черноморе в Бургас. Казахте, че не очаквате някакви чудеса през този сезон и все пак Загорец винаги бил така величина в Югоизточната трета лига. Ами, той е бил величина въз основа на целия труд на ръководството, моя, не звучи така нескромно, и най-вече на футболистите са, нали, винаги на първо място, главни герои. И така, аз не съм от вчера в угола и съм наясно, че основни хора толкова много наведнъж не могат лесно да се заменят. И за това така малко се притеснявам да афиширам кой най-ти амбиции, но се надявам да сме в челната половина, така или иначе, и колкото по-напред, толкова по-добре. Загорец е почти непревземаема крепост като домакин. Ще остане така и през този сезон? Ими, дай Боже, надяваме се, но да не, вижте, аз, нали, съгласен съм, че това е сериозен фактор домакинството в нашата В група, в нашата трета лига, но пък от друга страна аз мисля, че в нашата трета лига спрямо другите три лиги играем най-приятния и най-професионалния футбол спрямо другите три лиги, повтарям. И за това, от който влезе от нашата група в горната, няма големи проблеми за оставането си. С малки допълнения като попълнения, адаптират се по-лесно и по-бързо към професионалния футбол, понеже смятам, че като изключим едно-две места, на останалите места се играе наистина футбол и няма някакви грубости и да не казвам големи думи като изпълнения, най-различни, нали, от аматьорските дивизии, но моето желание е да бъдем непревземаеми и на чужди терени, не само на Нова Загора. Там е по-трудно. Добре, ми пожелавам ви успех тогава. Дай Боже на всеки, пожелавам на всички аз да си живи здрави и успехи, каквото и да се занимава. Добре, благодаря ти.